Йо, генгста, какви са разликите между брокер и адвокат при сделка с имоти? Първо, брокерът е търговец, който добре познава пазара на недвижими имоти, намира оферти, води преговори, спестява време, пари и нерви. Адвокатът е юрист, който познава закона, следи за законосъобразността на сделката, проверява документи и може да ви защити при спор. Често срещани грешки. Да очакват брокер да ви защитава като адвокат или адвокат да познава пазара на недвижими имоти като брокер. От една страна, брокерът е посредник, който може да работи и с двете страни, и продавач и купувач, като това е съвсем законно. Другият въпрос обаче е колко е етично. За мен е окей, при условие, че отговаряш на следните библейски изисквания: не лъжи, не кради и не манипулирай своите клиенти. Докато адвокатът от своя страна, той е защитник, той не може да представлява и двете страни в един спор. Като заключение, и двете професии са ценни, когато става въпрос за сделки с недвижими имоти. Просто знаете кой за какво отговаря, за да може да използвате услугите ни съвсем пълноценно. Успех!